Здравейте, приятели! Благодаря, че сте отново с мен и благодаря за поддръжка. Проблема с излишните килограми за много хора е актуален. Има хора, които постоянно се борят с излишните килограми. Но аз съм против борбата, защото борбата ви завърта. Това е борба сами със себе си. Аз съм за тези методи, които са чрез осъзнаване, защото те са много по-ефективни. Проблема е в това, че много хора имат такива навици, негативни навици, свързани с яденето. Тези навици са сраснали с тях. Хората ядат повече, отколкото изразходват енергия. И от това се образуват излишните килограми. И точно тези навици именно поддържат излишните килограми. И когато искат да изменят нещо и да премахнат излишните килограми, тези навици пречат това да се случи, защото въздействат на психиката на човека. Това е сложно психологически да се направи и емоционално. И така, този метод, за който ще ви кажа, той ще ви помогне да измените тези навици, да измените вътрешните си настройки. Ще направим това с помощта на стихията на огъня. Работата е в това, че нашето подсъзнание, то знае всички наши желания. То знае какво ние искаме, знае какво трябва да се направи. Но самото съзнание, т.е. разума, пречи това да се осъществи. Работата е в това да съединим съзнанието с подсъзнанието в една точка, за да бъдат единни. Какво трябва да направим? Всеки път, по време на ядене, оставете на масата свещ, една или повече. Ако имате възможност, поставяйте винаги свещи на масата. Запалете свещта и на пламъка кажете следните думи. Както огъня гори и свещта топи, така и у мен кажете си името, излишните кила се тупат, така да бъде. И в процеса на хранене периодически поглеждайте към огъня. И ще се получи така, че с помощта на стихията на огъня, вътре във вас ще се изменят вътрешните ви настройки. Няма да ядете излишно, веднага ще получавате сигнал от тялото си, че не е нужно повече ядене. И вашите излишни килограми ще изчезнат и няма да се появят повече. Тялото ви ще придобие нужната си форма. Ето такава проста, ефективна и много полезна практика, приятели. Благодаря и довиждане до следващия път.